Фондация Фонд за терапии ви кани на първото издание на наградите за принос относно информираността на обществото ни за състоянието аутизъм и за по-достоен живот за аутистичните личности и семействата им. Името на наградата е Малкият принц, защото и децата с аутизъм като Малкия принц се нуждаят от приятел, който като тях да вижда същественото. С тези награди бихме искали да изразим благодарност към хората, които отварят сърцата си за нашите деца, които намират път към тях и им помагат да се справят с ежедневните предизвикателства. Бихме искали да благодарим на хората, които разбуждат обществото, разрушават стените и изграждат разбиране и приемане. На 3 декември тази година от 19 часа в зала България с благотворителното участие на Део, Веско Пантелеев Ешкенази, Весела Нейнски, смесения хор при Българско национално радио, Кварто квартет, квартет към Софийска филхармония, детски хор Бон-Бон и други. Своя безплатен билет за събитието можете да запазите на сайта на събитието. Прайс: sredno-autizam.eu